Самба! Както знаете, напоследък съм толкова добър и на дансинга, колкото и в кухнята. И заради моята партньорка направих една специална рецепта, която днес ви представям с рецепта на деня. Бърза, лесна и вкусна версия на пилешко. В стил карибски пирати пиле самба! Идеята е много проста. Да вземем кръхки, хубави пилешки гърдички и да ги метнем в едно тиганче и после да им добавим един сос. Добре е на така наречената пеперуда да я отделите. Ето по средата има един тънък шнур, който е част от хрущяла. Леко поръсване с черно пиперче и от двете страни. И ако искате, оставете пилешкото да поседи поне 10 на 15 минути в хладилника, а ако нямате време, директно можете да го правите в тиганче. Масълце, поне 20-30 грама. Може да добавите и малко олио или пък зехтин. И в същия този момент започват да пристигат ароматите. Ароматите, идващи от сухите подправки. Първото нещо е един-два гвоздия с карамфил. Спокойно, няма да ги ядем после. След това идват люти вини, малко лют пипер, спокойствие. След това идва една много интересна подправка, която се казва звездообразна анансон. Когато поседат леко в масълцето, те си пускат от аромата и става нещо изумително. След което идва щипка захар и в момента, в който масълцето се е разтопило, взимаме пилешките гърдички и погледнете само за каква сочност, за каква плътност и за какъв аромат става дума. Когато говорим за Карибите, всичко е огън там. Въобще, човек, ако отиде там, трябва задължително да почерпи ситуацията. Готови ли сте с един хубав, тъмен, карибски ром? И това карамелизирано, ухаещо блаженство, този рай на ароматите трябва да бъде захлупен. И тези нежни, крехки гърдички нека да си починат. Значи имаме крехки гърдички с най-различни аромати и сочност. Сочността ще дойде от няколко елемента. Домати, филе от този лайм, както и неговата кора. Ще дойде от сочността и сладостта на нарязаните купчета ананас, пресен лук, пресен чесън, люта чушчица за темперамент и това не е магданоз, а това е кориандър. А ако нямате, слагайте магданоз или пък пресна мента. Номер е да има джумбуш, както казват комшиите, от нещо сладичко, нещо лютичко, нещо сочно и много зелено. И лимонов сок. Нека да има. Започва едно голямо артистично танцуване на дъската, което се казва Ути Самба. Невероятна комбинация, която между другото може да е импровизирана лично от вас. Трябва да има нещо сладко, като плод, трябва да има сочно, като домата, например, трябва да има нещо люто и зелено. Като казах зелено, да не пропускам онзи прекрасен аромат на пресният кориандър, който е твърде характерен за всички тези свежи добавки, особено от Карибският басейн или пък от типа барбекюта и сосове, които се правят и в Азия. Слагам го това нещо тук. Ако искате, добавете още малко ром вътре. Един съвет. Сложете солта най-накрая, защото по принципа на салатите солта ще накара отделните зеленчуци да не бъдат хрупкави, а да омекнат. Така че най-накрая сложете малко сол. Аз съм почти готов. Естествено, това пиле самба има нужда от една подкрепа и тя ще е от ориз, смерен като паста, като макарони в много вода, за да падне неговото нишесте. Най-добре да е басмати, разбира се, но може и с всякакъв друг тип ориз. Слагаме го ето така отгоре, отдолу. И пристъпяме към най-вълнуващият момент. Искам само да видите за какво става дума тук. Погледнете ги само. Уникални, загорели молатки, искам да кажа гърдички в сос Кариби, сос самба. Невероятна комбинация. Когато искате да изглежда по-интересно, просто фанете тези гърдички и така подъгъл ги нарежете. Слагам ги ето така.
Погледнете за каква красота става дума. Взимам леко от сосчето с ароматите на екзотичните подправки. И отгоре слагам, разбира се, и останалата сочност с ананаса, с доматите и кориандъра. Това, уважаеми зрители, е предложението ми за днес. Може да го намерите на нашия сайт. Ако не искате да влизате в сайта, вече имаме и приложения за мобилни телефони. Абсолютно безплатно. Ако не знаете как се включва, хранете някой младеж, за да ви го качи на вашия телефон. Вижте списъка с най-нужните продукти и кое колко струва. И ще се видим на вече сложената маса. Колебае се между бяло и червено. А дали ще са една или две бутилки, отговора го знаете. Пиле самба! 600 грама крехки пилешки гърди, 5,50. 30 грама масло, 50 стотинки. 50 грама ром, 50 стотинки. Един ананас или манго, 2,50. Пресен лук и чесън, 40 стотинки. Един зелен лимон лайм, 50 стотинки. 100 грама чери домати, 60 стотинки. Или общо 10,50. 10,50 за тази феноменална рецепта. И в ритъма на танца, особено на самбата, отличен опит знам, че ние мъжете изпадаме в тежки колебания. Затова хванал в едната червено, в другата бяло. Завършвам това предаване със следния стих. Дали е тя брюнетка или с платинена коса, не дей да тичаш към вечността. Спри се и пий до насита от мига сега. На здраве, приятели, за мига, който ни кара да танцуваме с цяло тяло и сърце.